Днес официално искам да обявя мача на надеждата, който ще се състои в Бургас на 6 юни на стадион Лазур. Фондация Стилян Петров и мача на надеждата винаги са имали за цел да подпомагат хора в нужда и болнични заведения. Футбол е не само игра, но аз имам един друг израз, че мача на надеждата е повече от футбол. Нещо, което за мен е голяма гордост да правя такива събития. Аз знам колко е важна подкрепата за всички хора, които се борят с онкологични заболявания. Матча отново ще бъде съставен от два състава – български звезди, бивши футболисти и звезди от световния футбол. Ще бъдат допълнени с актьори и артисти, както от чужбина, така и от България. Искаме да направим нещо по-различно. Българските имена ще обявят трима футболиста. Това са Димитър Бербатов, Красимир Балъков и Здравко Янков. От чужденците Джо Харт, който е бивш футболист на Манчестър Сити, Тотнъм и Селтик. Уес Браун, който е бивш футболист на Манчестър Юнайтед, и Якубо, който е бивш футболист на Портсмут и Евертън.